И свободна комбинация за загряване. Да. Просто така вярно се ляв хук. Ляв. Добре е да се знае, че хората, като моят син Пламен, давай продължавай, който е с церебрална парализа, никога да не се отказват. Гледай мене. Мене. И да не приемат тезата, че никога не може да се промени дадено състояние. Защото докторите преди години казаха, че моят син няма никога да може да излезе извън инвалидната си количка, която е комфортната зона, че няма да може да направи своите първи стъпки, да проходи или да бъде активен в социалния живот и ежедневен. Но ето то е доказателство, че когато има желание и превърне мечтата си в цел, има и резултати. Задържай.